Да има да сухне, да ти за кой прави. Знаеш, нямаш много. Ай, не знам. Айде! Добре си сети ово да дадам. Никъде да дадам. Е! Свах и скок може да тук бъде. Не мешаме го, много го ще ще го маша. Не мешаме го мешаме. Много го ще ще го. Аз сувек има да ги кенсуре, имам ме качуна да е близо да може да кенсуре.